Как го пропусна в този момент, бе? Секси ли е? Нещо за секса? Я пак. Първично нещо. Ай, стани помогни малко, бе! Страсти някакви. Нещо страстно. Нещо с прелюбодействие. Давай пак. Бил си казал! Нещо с сърцето или с плътта е свързано? Плътта. Ало, 2 точки са тя. И аз го осъзнах някъде в този момент, когато ми беше моето обяснение. Живи прилагателно ли си сетил? Прилагателно. Защото живи хора, бе. Живи. Съблазън, нещо съблазън. Съблазън ли е? Нещо съблазън ли е? Не е точно. Боби ти мисли за филма. Абе, аз снимах 2 минути и половина клипче, те още обясняват. Удоволствие някакво, отгадвам някакъв. Айде бе, мислете нещо! Само аз ли? Развали филма. Едо, Удовлетворение. развали филма. Айде бе! Мали ти да снимах 2 минути вече, бе! Колко време се обяснявах? Светлю!